И здравейте хора, днес в това видео ще играем на Грани. Както виждате, видеото започва с тя как ме гони. Но няма никакъв проблем, май се. Тук малко да заобиколя. Хора, направо миналото видео се ядосах много на тази Грани. Защото как ме убива? Сега да я заключим. Ето тя веднага идва, сега иде, влизай Бронстър, все пак и го виждаме. Айде влизай вътре, айде да заключим, айде чао, да не съм те видял повече. Тук има ли нещо? Както винаги няма нищо. Айде задушавай се. Стои ми живо. Няма да ми стои живо. Да умирам. Сега малко да лутнем, защото не сме лутнали изобщо. Това мастер ки за къде е между другото? Няма много врати, ама това мастер ки за къде? Сега вземам дистанционното, оставям мастер ки. Да сега поставям. Ако намеря нещо мастер ки, ще го взема пак, ама да не... Ключа да не е в туалетната. Там е! О, майко ми. Yes. Така, а тук ли е мастер ки? Не. Ето го мастер ки! Поне ще включихме това. Спрей. Е малко тъпо, бих казал. Научим. Явно ще бягаме с колата. Поне аз така искам да... Но не знам с какво ще бягаме. Сега слизам долу да остави това. Или ако учим... Не, там няма да ходя. Сигурно. Така отваряме. Слагаме първото нещо сега. Качваме се. Май бях видял някъде и включал. Сега оставям това тук. Ей тук. Затварям. И да... Май... Чакайте малко. Аз имах мастер. Ей, това ще го взема. Само, че не мога да убия там съществото, ако не намеря някакво оръжие. Защото или пушката, или... Щях да се детна. Ооо, так, кухня ще претърся. Но първо искам да я вкарам долу. Да го спра това. Отключвам. И сега само я чакаме. Видеото ще се пусне, когато дойде най-накрая. Хора, Грани идва. Най-накрая Грани идва. Айде, гранушки. Заключвам те. Няма да пусна цял живот. Айде, заминай. Мастер ки, само че забравих къде е. Май беше някъде долу. Ако не се лъжам. Но мисля да се кача. Само ей това.
Но искам да пробвам един лайфхак, дали ще проработи. Айде 2 минути. Сега нещо първо ще дам сега ключа за карти, който ми трябва за колата. Да включа багажчета там, ако е чука, направо перфектно. Дано да е чука там. Сега да видим какво се крие тук. Уепънки. Това уепънки ни помага много. Оставям тук карти. И отивам да взема оръжие. Yes. Само че пушката е по-добрия вариант, защото това има стрелички. Сега ще видите какво представлява. Пушката е по-добрия вариант, бих казал. Със сигурност. Защото кролбара... Айде. И сега къде да ходим? Мисля първо да сваля отверката, да знам, че съм я свалил. Айде. Сега пак заведи. Сега мисля да отида да отворя оная врата, да ми е отворено все пак. Ето го. Това е мастер кей. Да запомним, че е тук. И да убия птицата. Не мога да убия. Не мога да убия птицата. Не мога да я убия. Да ме има пържа. Не! Да изхубихме си само стреличката. О, не. Не искам. Не искам. Въпросът е какво да правим с него. Ще разберем, когато мога да играе. Хора, спрях видеото да се развия малко, но като намерих сейфки и забравих да снимам тогава. А пък оттам взех клещите, които ми трябваха в миналата игра. Само че тук ми трябва паткорки. Окей. И вече не знам на къде да ходя, какво да правя. Така че... Или да бягам от... Тук отворих кухнята. И вече наистина не знам какво да правя. Тук е заключено. Но ми трябва това за колата, но никъде. Тя се смета, ама... Отворил съм май всеки един шкаф. Хора, правя, че не знам. Там подгони помощ. Хора, съжалявам, но просто малката ми сестра ми звънна и аз трябваше да вдигна. Но няма нищо вънщо, че сега продължаваме. Мисля вече да събирам части за тая картина. Да имаме 6 ден. Макар и да съм на първи, хора, следващото включване ще бъде като разбера какво да правя, защото... Не, всъщност, взимам мастер кей. Май се чу нещо. Да, имаше шум, да. Сега идвам тук. Ставам. Отключ... А къде? А къде е мастер кей? Не, помощ! Хора, нали ми трябваше мастер кей?
О, тази само ме дръзни. Тръгвай си. Не съм те виждал. Бягай, бате. О! Знаете, хора, знаете ли? Вече колко? Умрях! Честно ли ще умра заради точно тази? Направо се ядосах. Ден втори. Втори ден. Хора, честно ли бе? Тъкво се развия малко. А те и ръци ми говори. Аз как се развия? Кажете ми как. Мислих, че мога да го. Ще взема и това. Не взема това. Нямаше... Тук няма нещо смислено поне малко. Той няма... Не намирам даже и чука. Не, това искам. Тази се побърка. Тази се побърка направо. Само идва. Добре, че пуша да има финтове, защото ако нямаше места да финтира, не знам кой ще да правя. Добре, вече не мога. Сега ще дойде тук, дано вътре да е чука. Вътре, ако не е чука, вътре само да не е чука, направо. Вече не знам какво ще направя, но доста се ядосам. Такам, айде. Айде, ти. Върти се. Добре, това е тук. Макар и да не е чука, първата част, защото тя вече не ми трябва, брат, защото съм стигнал вече до някъде. Добре, че само че гаечния ключ, къде го бях оставил. Имам с всичко. И горило трябва да сложа. Горилото го няма срам. Тук какъв ключ. Трябва, искам да взема. Искам влезна вътре. Що? Падло. Каким се откъде да намеря? Отворих сейфа. Да, бе, та направо се размазал ста трава, бе. Без за 13 минути да успях да се спрем. Сега взема отверката и къде още има да развия. Къде ще мога да развия? Има още места за развиване, но къде са? Не мога ли да развия пироните на това и... Такъв ключ. А то ключ какъв е? Размахни, бе. Издарешно. Ето го гаечния ключ поне.
Весела игра, тази гадна гора. Аз съм ля-ля-ля-ля-ля, но съм гу-гу-га-га. Добре, сега. Дайте ги. Завием. Хора, също така утре ще кача поредицата с Тео, така че абонирайте се за канала, за да не пропуснете цялата седмица. Защото цялата седмица би трябвало да качвам, да. Вече аз мисля, вече събирам за снимката неща. Почвам от ето тук. Тук няма нищо. В кухнята има. Не знам къде има горе-долу, но искам да почна от местата, които ще забравя. След това, защото гъна няма да го взем, защото не знам къде са другите. Тук ли бяха колелете? Майде. Добре сега. Тук ми двете не ми трябва да там има нещо. Това ми сега. Трябва и коли. Така че я един нещо. Да няма нищо. Качвам се нагоре. Това кача снимката, добре. Добре. Така. Не. Айде да проверяй. Добре, знам се вече. Тук е бил понякога. Хочу да проверя дали е там, където може да бъде. Сигурно не е там. Тук имаше някакво отпиране. Така, идвам. Тук няма. Хора, какво трябва да правя? Хора, какво да правя? Сега събирам части от картината, но не знам къде са. Тук имаше част, но тук има ли? Хайде да потвърдим. Тук няма нищо. Ще тъпна
Сега слизаме тук. Не е тук. На тук. Тук. И слагаме предпоследната картинка. Има още две, ако не се лъжа. Или вече беше последната. Аз сега предлагам да... Какво да направим? Хора, следващото включване е когато измисля нещо. Когато измисля какво да правя, защото в момента си нямам и на идея. Ако намеря нещо, така че... Хора, не искам ви кажа, че умрях отново. И тази поредица не искам да кажа, че ще свършва. Ама 1/4. Дано да успея да оцелея защо не знам. Хора, искам ви кажа, че е ден. Последен ден. Последен ден. Дали пък ще си умра? О, не! Не! Бягай! Добре, избягах. Ама взех книга поне. С книгата може да... Защо? Ще слизам при паяка. Ама не искам. Как ме видя, брат? Как ме видя? О, не! What the... Екзекутират ме. По какъв ли начин сега? О, ще ви отрежат глава! Не. Добре, блъскай, бе! Ей! Ти откъм го да караш? Кога нямаш пърска книжка, Д'Артенянке? Бамош! Кога намери газорина? Кога намери газорина, за да пуснеш... А пък аз ако скрия карке някъде, където не мога да го намериш. Втори опит. Надявам се вече да успея от втори опит да направя нещо, но ще видим. Хора, включвам се, ви кажа, че намерих чук и сега чакаме баба Грани да убием първи път. Сега искам да ви кажа също така по средата на видеото горе-долу да се абонирате за канала, да лайкнете видеото, коментирате... Не, ако лайкнете видеото, ще минете до 5-та част. Ако се абонирате за канала, до 4-та, 5-та част. Ако пък не изгледате видеото, ще минете до последна част. А пък ако се абонирате за канала, коментирате, ще минете до последна част. Ако махнете видеото, ще не кажете ме нещо. Така че не дайте и се абонирате за канала, лайкнете видеото и хубавите неща, които ще направите, ако ме послушате. Правите дроп. Тук не се лъжа на паржо. Да. То не. Също така мисля тази игра да се оставим всичко по мястото.
Ако намеря, например, нещо, веднага да го слагам където си е, защото после не искам да слагам. Така че, така е най-добре. Сега идвам тук и оставам това на мястото. Където му е място. Тук има ли нещо? Там никога, винаги няма нещо. Докарай. Айде сега да потегляме нагоре. Не искам да загубя от грани. Как тази дъртачка ще успее да победи мен? Няма да и се размине просто. Ако трябва още части ще правя просто и няма да и се размине. Няма да успее да се измъкне откъдето и да е. Сега след това ще отзем храната, но какво ще се върна да го взема. Така се върви и така, защото не се върви по друга начин. Сега вече може и да е жива. Не знам. Сега вече е жива със сигурност. Би трябвало да е жива. Сега виждам какво държи тая птица. Ето храни. Макар и да нямаме потреба много, но сега взема една лъска. Заобикалям от дългия път, защото не искам да се среща с грани. О, what? Явно ще ме хване по някакъв начин. Сега ако дойде пак е тук направо, не знам или продължи. Ще продължиш ля. Добре, че игра, не, защото можеше и нищо да пропази, ако играе. Тая как успя да дойде тук? Извинявай, ако мога да знам. Как успя? Изнервяш ме, изнервяш ме много, че казвам гранич. Тръгвай си, не съм тук. Амелия, мълчи, бе. Сега чакам да си тръгна. Тук е сейфно. Хора! Има навсякъде капани. Добре. Защото аз казах, че всичко, което намеря, се неща по местата. За да после няма къде е това, къде е онова, както в миналото. Не бяхме тук, не бяхме тук. Хора, направо не знам какво да правя в момента. Сега ще се върна на него. Колко скоро трябваше на него.
вече съм ден-две, но искам да кажа нещо. Тео, здравей! Хора, Тео за малко се включва в видеото, защото в момента се обади от един друг телефон. И сега да видим, Тео, аз съм на втори ден да гледаш видеото. Окей, ами чао, Тео. Хора, знаете ли какво? Предавам се. Ти ме победи. Грани ме победи. Но искам ви кажа, че ще направим лайв. Исках да кажа, че ще направим първия лайв в канала, където ще минем цялата Грани. Лайв в канала. Но за да стане това видео трябва да събере 8 лайка. 8-9 лайка и пускаме лайк на Грани. Това е огромна стъпка, но преди това искам само да програмираш клип. Айде. Това е огромна стъпка за нашия канал, затова искам само да лайкнете видеото. И сме готови. Просто първият лайк в канала, знаете ли колко се вълнувам? Казвам може да се присъедини и Тео в лайфа. Така че просто лайкнете видеото. Чао от мен, аз бях Део от Део vs Мише. Близко сме от 30 минута, между другото днес един абонат се дезабонира. Така че ще помоля той да се абонира отново или някой да му вземе мястото, като се абонира при него. Така че здравей, Грани, ела. Айде, паднах в... Чао!